Здравейте, ни очаква в нашия парк да видя люляк. Страхотен лилав люляк и разбира се ми напомни на лозето и на баба. Техния скандал с дядо. Сладури. Обаче мирише по същия начин. Явно някой го е съдил преди години. Тук в нашия парк в гората. А тук си храня една катеричка с слънчоглед. Тя си стои до мене, миличката, аз си мърдам. То си стои катеричето. Ето тук слънчогледовите семки. То си папка. Кажи, душичка, миличка. Кажи, душка. Няма да се стрескаш. Няма. Хапвай си. Не си изяла всичко. Търси си другото. Така по-каменела. Браво! Ето ме и мен.